Здравейте! Казвам се Рая Стоянова Георгиева от 3-я клас от основно училище Алеко Константинов от град Димитровград. Сега ще ви изпълня стихотворението "Обесването на Васил Левски" от Христо Ботев. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване! И ти, птицо проклета, на чий гроб там тъй грозно грачиш? Ох, зная, че плачеш, майко, затуй, че ти си черна рубиня, затуй, че твой свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи там близо край град София, стърчи, аз видях черно бесило и твой единствен Българио виси на него със страшна сила. Гарва над грачи грозно зловещо, псета и вълци вият в полята, старци се молят богогорещо, жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен, вихрове гонят тръни в полето. И студ, и мраз, и плач без надежда навяват на теб скръб на сърцето.